Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна и следващите наши гости в студиото на След закуска. Това са Поля Петрова Янкова, преподавател по английски език в професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон и нейният ученик Диан Христов, 10-ти клас. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте поканата ми и отделяте време за това. А поводът е, че сте избрани за консултанти на световно състезание School Enterprise Challenge. Надявам се правилно го произнасям. Вие сте учител по английски, така че може да ме коригирате. Как се стигна до участието на това състезание първо и какво представлява то? Каква е неговата цел? Заповядайте. Благодаря ви. Самото състезание се провежда от 2011 година, ежегодно, всяка година. Целта на това състезание е да развие предприемачески умения и бизнес нюх у младите хора, така че да се намали младежката безработица и бедност в световен мащаб. И всичко започна миналата година, когато нашата колежка по английски език, госпожа Люба Диманова, за което искам да изкажа огромно благодаря, така даде идеята да се регистрираме и да участваме. Беше напълно непознато за нас, не знаехме какво се изисква. Всъщност какво трябваше да направим? Трябваше да измислим, да разработим бизнес план, да го изпълним този бизнес план, да развием бизнес и да започнем да изкарваме пари от този бизнес. Събрахме се, обсъждахме и така с голяма помощ на учениците решихме да започнем провеждането на различен тип инициативи. Започнахме с това да събираме детски играчки и книги, които дарихме в детското отделение към МОБАЛ доктор Стефан Черкезов. Беше един малък празник за децата там. Много се забавлявахме. Продавахме също така книги по 1 лев, за да съберем достатъчно средства. С всички събрани средства закупихме продукти и направихме здравословни сладки в нашето училище. И с тези здравословни сладки отидохме в дома за възрастни хора, Венета Ботева, тук във Велико Търново. Направихме и един празник там за възрастните хора. Изключително така радушно ни посрещнаха. Сигурен съм, да. Именно с тази си своя инициатива спечелихме награда за цяла Източна Европа и Близкия изток. Наградата беше парична. С нея закупихме плазмени телевизори за училище. Няколко стаи оборудвахме. Една част от средствата заделихме за закупуване на закуска на дете в тежко финансово състояние с цел да предотвратим ранното отпадане от училище. И това нямаше да бъде възможно без помощта на една голяма част от колегите. Тук е момента да спомена името на инженер Елена Панайотова, инженер Славка Проданова, Галя Йорданова, Галина Атанасова, ръководството на ПГТ по туризъм. Всички хора много ни помагаха, за да всъщност стигнем до тук. И аз поздравям госпожа Татяна Данчева, защото не са много дейни са ви. И учениците, и изобщо само конкурси, само така награди печелите през последните години. Стараем се, даваме всичко от себе си. Добре, основната цел на това международно състезание, освен предприемачество, да се придобие опит точно по така. Предприемачество, основното и учениците още в ранна възраст да могат да изградят такива предприемачески умения. Вие имате в училище, мисля, такива дисциплини? Да. Имаме търговски представител в училище, имаме колеги по икономика, които също много се трудят и те ни помагаха и с изработването на този бизнес план, защото ние като учители по английски това не можем да го направим сами. Добре. Консултант към международното състезание. Какво значи това? Каква ще бъде вашата дейност? Моята дейност ще бъде да давам насоки и съответно да се консултирам с други деца от всички страни, които участват в този проект и да им давам насоки, евентуално те на мен, както и да придобия също аз някакъв опит и да развия своите хобита и интереси. Колко са всичките участници? Има ли яснота? Яснота каква е конкуренцията, с която се състезават? Все още нямаме. Специално за борда на учителите сме 13 души от цял свят. За учениците все още може би нямаме точна бройка, защото с него се свързаха миналата седмица и за това сме днес тук. Аз започнах от лятото. Да давам така идеи и насоки. Още нещо, което искам да допълня е, че това е един изключително голям форум и така шанс за нас, защото над 2900 училища от цял свят, от над 100 държави участват в това състезание и наистина тук е така, имаме поле за изява, както се казва, да обменяме опит, идеи.
Това състезание и то е съобщуването онлайн. Така ли ще бъде? Ами това за ли е сега, начина? да, Или това ще е. има и пътувания? За сега това е начина. Имаме си мандат с Деян, на 2 години ни е мандата, така че се надяваме, може би към края или всъщност когато ръководителите решат да се съберем и така наживо да се видим и да обсъдим всичко това, за което си говорим през останалото време. Тоест 2 години ще продължи по регламент цялото състезание. Цялото състезание, не нашия мандат, само като консултанти. Състезанието си се провежда всяка година. Всяка година, като в края на всяка година се произнасят печелившите, хората, които печелят, училищата. Всъщност сега очакваме февруари месец някъде да излезат победителите. Резултатите да бъдат съобщени. Какво е това за вас, това участие? За теб? За мен това е наистина много вълнуващо нещо, в което вземам участие и наистина имам желание да развия своите способности, както вече споменах, и моите интереси, и да помогна на някой друг да направи същото с своите хобита. И така да станете едни добри предприемачи с печеливш бизнес. Защото много хора опитват, обаче когато нямат опита и знанията, се стига до провали и така, но евентуално да се свържа с хора също от други страни, нови приятелства и да потикна своите връстници и съученици да направят същото. Добре. А до сега на колко човека с колко човека си се свързал и си дал консултации? Все още нямаме никаква информация. Ние в петък получихме, абсолютно, че е одобрено. Значи ще се проведе по онлайн групи. По имейл групи или по приложение, направено специално състезанието. Добре. А за вас какво е това участие? Всъщност и за двамата ли е първо състезание, в което се включвате? Или? За втора поредна година училището ни участва в това състезание, но ние сме единствените представители от България. Доскоро бяхме и все още си мисля, че сме единственото училище от България, което участва. И ние сме единствените представители. За гордост за вас какво е? Да, за мен също е един голям форум, начин да изкажа мои идеи и предложения за регламента на състезанието, ако щете. Аз от лятото работя, като седмично се провеждат ни такива запитвания, въпроси и въобще е много интересно. Имаме възможност да комуникираме с други колеги. Скоро с един колега от Индия си писахме, разказвам и за структурата на техните училища. Въобще е много интересно да видиш някоя държава толкова екзотична, да имаш допир до нея. Също е много интересно бизнеса, който развиват останалите над 2900 училища, така че винаги има какво да се почерпи и да се вземе от това. Значи най-вече опит. Най-вече опит и идеи. Какво получава победителя? Ясно ли е вече? Аз не съм сигурна, че тук за консултантите специално има победител. Ние вече сме победители, защото сме избрани да бъдем точно така към този борд. Но мисля, че това е победата, но награда персонално мисля, че няма. Иначе наградният фонд на цялото състезание е $50,000, които никак не са за подценяване. Разбира се, те не се дават на куп, просто на различни части, на различни етапи. Точно така. И аз ви казах, че ние бяхме сред победителите миналата година. Тази година се регистрирахме, отново участваме и предполагам Деян ще разкаже повече за сегашните инициативи, които вече направихме и които предстоят. Значи една от последните ни дейности беше един билков пазар, който се проведе в нашето училище. Там на Енев ден една група от нас, от нашите ученици, събирахме сутринта билки, които приготвихме и сушихме и пакетирахме собственоръчно. И те се продаваха на цена. И предложихте за продажба, където много учители и наши ученици взеха участие. И сумата, която ще съберем и която предстои да продължим да събираме от други наши инициативи, ще бъде използвана за дарение на деца с специални потребности и нужди. И както и обновяването на, предполагаме, една от нашите училищни кабинети. Така мислим за сега. Чакайте, колко пари събрахте от тези билки? Ако може да кажем. Първата инициатива само в училище е около 70 лева. Но това е само началото. Те първа предстоят други инициативи. Напълно достатъчно за нещо да се помогне. Като стартов капитал е добре. Разрешение да направим същия пазар, но в общината тук. В общината, да. Сигурен съм, че местната администрация ще помогне и съдейства. Така че добре. Освен тази инициатива, или ще преминем към бъдещите?
Друга група ученици, както и наш учител, раздаваха книги и брошури на деца с български произход, които бяха на гости тук в България. От Украйна. От Украйна. Да. От Украйна. Добре. Да, планираме по-натам една чайна церемония да проведем в училище, така с сладки, такива неща, като официално да си закрием инициативата. Търговски характер или как ще бъде това? Ами ще го измислим, но предполагам, че да, целта е да съберем средства, наред с забавлението и да вършим нещо полезно. И всъщност това е, може би, другата хубава част на това състезание, че дава възможност и на нас, учителите, и на учениците да бъдем по-така... Да представите идеите си, да ги... Да, но и да можем да помогнем. Това е идеята. И като видиш усмивките, сълзите в очите, ти става някак много хубаво. И ти дава сили да продължаваш напред. А ти сами имаш ли идеи с които да представиш? Да. Понеже още не сме направили никакви... Да. Не съм се консултирал още с останалите, но се вълнувам, защото мога да помогна с нещо и евентуално да предложа собствена идея, която предстои да измисля каква е. А защо не и да се реализира и тя след като завършиш като един успешен бизнес? Защото аз сега не мога да не те попитам 10-ти клас, но все пак след 2 години ще трябва да избереш, или ако не си избрал твоя път, къде виждаш реализацията като управител, менеджер, бизнес или в хотелиерство, в чужбина? Как така се виждаш? Ето ви започвате заедно с вашите преподаватели и учители. Първите крачки наистина са направени. Вече тук насетне въпрос на характер и така воля да се реализира един млад човек. Как се виждаш? Какви са ти амбициите? Самия факт, че си част от... Амбициите ми са евентуално след да продължа моето участие в това предизвикателство и този проект. Да. И се надявам да представя нашето училище с успех и нашата държава съответно. После за себе си какво така бъдеще. мислиш? Да. Хубаво е човек така да има цели, амбиции, мечти и трябва да ти кажа, че се сбъдват. Стига човек да отстоява и да си ги следва. Аз разчитам най-вече на моята креативност и на моите останали хобита, които очаквам да успея да развия в следващите ми останали години, както и тази. И затова вземам участие във всичките тези проекти и давам всичко в себе си, за да мога да се развия на максимална степен. Какви хобита може да посочиш още? Ако, разбира се, не са тайна нещо или някакви по... Основно се занимавам с рисуване, самоук съм, както и едно от най-големите ми хобита са езиците. И по-точно английски език. Не случайно е избран за консултант. И то в този... Деян е много скромен, той наистина рисува страхотно. Аз го усещам, че е скромничен. Участвахме в едно мини състезание за лого на този проект и нашата рисунка беше отличена сред 10-те най-добри в света, като най-артистична такава. Браво. Така че Деян има още успехи. Браво, чудесно. Значи, ето, може много полета така за изява и за развитие и напред вашите ученици. Вие как смятате, младите хора, тъй като в, може би, моето поколение това не беше заложено, тъй като се сменяше режима един с друг и беше трудно. Имат ли тази предприемчивост, този хъс за работа, за реализация? Какво ви говори на вас така? Вие също сте доста млада, така, но все пак какво ви е впечатлението? Млад учител съм, Млад учител, да. Мога да ви кажа, че в последно време се наблюдава една такава много жива искрица в децата. Една будност, една будност, едно желание за изява, за участие. Тоест, имат много идеи. Явно сега е момента, в който така изплуват на повърхността и ние пък им даваме шанс да ги реализират. Но наистина забелязва се промяна в поколенията. Нали? Колкото да си казваме, че не са възпитани децата или че има проблеми в училище, наред с това има много деца. Може по-топ знаменател да слагаме. Точно така е. Много деца, които са много будни, искат да знаят и полагат много усилия. И то се вижда. Нали, те успехите един след друг следват. Друго нещо, което искам да спомена. Училището ни получи награда миналата седмица на национален ученически конкурс в София. Награди взехме първо, второ място. Това са
ученици, за абитуриенти тази година, търговски представител, първо-второ място в раздел реферати. Техни ръководители са учителите по история, Бистра Стефанова, Мариана Маринова, както и учителя по икономика Славка Проданова. Така че още един успех сега от миналата седмица за нашето училище. Ми се струва, че всяка седмица имате успехи и вашите деца са направо... Това е Тук гостува при мен една момиченце, не помня, Преслава. Преслава Христова, тя от същия клас. Нейната електронна книга също е отличена и взела награда миналата седмица. Тя ми гостува за филма. За Георги Парцалев. Не, това е друго. Значи, може би пак ще гостува и ще ви разкаже повече за успеха. Също много ми направи впечатление. Един млад човек, който сама изработила филм от нейното родно място. Така че мога да кажа, страхотни са ни учениците, но това също е благодарение на един сплотен екип, който работи заедно и много. И много. Добре. Какво си пожелавате ви от тук насетне? Не само за състезанието, като цяло за учебната година. Преди всичко здраве, разбира се, и на колегите, и на нашите ученици. Още така сили за нови идеи и за реализиране на проекти. Това си пожелавам. А вие? Аз пожелавам много успехи, съответно на себе си и на останалите участници в този проект и тези инициативи. И, както каза моят учител, много здраве за всички. Да, и без скромности, когато човек има качество, има характер, нека да ги изтъква. Да, така че пожелавам ви още много успехи. Радвам се така, че бяхте мои гости и поздрави на целия екип и на цялото ръководство на училище, на вашите колеги. Наистина много ми е приятно и добре така работим с вас. Благодарим ви за поканата, дано пак да се виждаме с бъдещи наши успехи. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.